И здравейте хора, това е... Де да знам кой е третия, мисля, че е епизод на интернет и вие сте с The Scare Shadow и с брат ми. Да. Така, днеска ще довършваме къщата и експлорваме градовете един вид. Да. Аз съм Жада. Аз съм на 21, съм на тук има 100... Аз съм на 50. Сега 100% ще намеря генератор. Чай сега. Чакай. Добре, нямаше генератор като за първи път. Да, и ти буда направиш бинтове. Да. Ти на колко хилът си? На 40. Добре, напълно. Сега ще ти дам. Сега ще направя по-точно. Ама има две бузи в мене. Може да ги дропнеш, примерно. Да, ще да ги взема. Вземи. Ако буда направи. Прави се хартия и след това става на бинт. Интернет лоджик. Тук ако намеря едно хартия. Там отзад има още един бинт. Добре. Там 50 хил. О, гробище! Аре да... Ти не знаеш, че там има гробище. Да, аре да махаме на мъртвите, искаш ли? Въй. Да. Скочи върху шаха отгоре и го гледай. Що? Така. Да вземеш постижение. Легло аз имам. Аз го знам. Аз само го видях. Не ти трябва. Ма ние имаме две, не ни трябва повече. Аре, трябва има още едно за ретради, ама... Трион! Резачка! Ела го вземи. Батия мъртви много ме обичат. За кой бе? Взимай, аз нямам място. Не знам. Нашата. Това, че храна. Така боже. Ябълни бута. Корич? Имаш ли такова, как се беше? Какво да пълня вода? Да. Супер! Чакай. Go faster, please, go faster. Чакай първо, на колко хилядь си последно? На. Бий сега тази инжекция. Ети вода. Go faster, guys, go. Нищо не ми надиваш, нали знаеш? Да. Да, бе. Един път имах как казвате това, бе? Какво е това? Матри какво? Това дето пие водата, брат му името. Да, ма не е така. Да, и има 3 такива. И бяха фул. Това ти годи разпознавате. Не мога да го съборя, гад. Не става. Тук има Wooden Shield Trap. Не, Shield. Не, това. Не, бе, ще охраните. Чакай мо. Така, давай, да имаш. Аре бе, лама ме ръкай. Ръчаме, бе. Аре, би ма стрелна.
Играй си още докато аз бягам. Знам. Опа, не игра. Ай, геби колата и да бегаме. Ако няма бензина, аз имам бензина. Няма толкова ходилник. Добре, как разбрах, че съм тука? Просто виждам и се виждаш. О, Пица. пицария. Пица. Пица. Айде да вземе колата. Ах, your mom is too pussy for me. This is... What the fuck? Той има толкова с дрехия човек. А? Тук много дрехано нещо. Аз нямам гащи и да има зомби. Това остана супер малко чел. А не да чел. Еми ти се ли гаеш, човек? Ей, сега ще направя много бинтове. Много добре. Да си дам ли дрехите да ми направиш бинтове? Не. Пази се от зомбита. Значи, едно хартия ми трябва, имаш ли? Не. Добре, стой там, стой там. Holy shit. Още 3 ти направих. Ела тук е. Казах ти стоиш вътре. На колко хелт си? На 20. Еми, взимай това. Я ми дай манерката, бе. Върни ми я. Пълна е да знаеш. Еми, дай ми я. Май. Ама тук имаш още един бинт. Махни я тая твоята шапка, ти е тая. То. Да, пък не най-готви. Аз Аз не струва за нищо. Кое? Тая може къде съм сега. Не е вярно. И какво ми направи с оная каска? Ето е тук. Ако искаш си ги разменяй, през деня слагай. През деня слагай, през нощта я махай, слагай другата, защото то по принцип е така. Че иначе много дразни. Не насам. Не насам, натам. Ела. Виж как... Ела. Чай да убия готвача. Ма спри би стрелна, не е най-силен. Това, че е като вибратор и картач е вече друго. Ух, тя е отив в твоя град, де ти е любимия. Знаеш ли що? Що? Защото има аптека и се мутира. На колко си? На 37. Аз съм на 57. Уха. Искаш бензин? Искаш бензин? За какво ми? Аха, бензин. Искаш ли го? Не, аре, ходим, взимаме колата и излизаме. И отиваме в моя град. Добре, хубаво. Ма ще карам. Аха, баш. Ти не мога да караш. Моля ти се. О, чао. Спри са. Айде, виж колата. Опа, аз ще сипа. Айде да сме в отделни коли. Не, няма смисъл. Качай се. Защото моята кола е двойно по-бърза от твоята. Това е много бърза. Как ще е най-бърза? Едно миниванче имаше същото.
там че зелен цвят, ма Един Иванче дигаше на интернет колко Но макет. кланя. Е така макет просто така. Караш на среща. Ето го, ай. Не, Това е- това е летището. Не, това е казармата, аре влезем, тук също има лекарство. Фу, аз си дам кола. Фу, аре. Фу. Жен! Спри се бий с Триона! Що? Добре, хубаво, бий се. Що те слаб, не го ли разбра? Ма като бия в главата. Пак е по-слаб. Аз от един хит ги взимам, а ти ги взимаш от 1000. Ела тук е за Трион. Къде си е? Там, Виждам. Къде е тук? как ти се дава? Ааа! Бягай, бягай, за тебе! До всички мене. Не си всички тебе. Ако видиш колко съм мъкнал. А фък, Ракета! Пъти бързо идвай. умря ли? Не! Къде си, бе? Къде си, бе? Началото на това. Защо? Защото нагоре зомбите може би. Чакай, чакай, имам граната. Супер! Те са много зомбита. Само, че почти никой... Но... На колко хелт си? На 35, Аз съм на 16. 16, Да. идвай пъти. Ето. Карам ти в аптечката. В това. Нали, казармата има такива неща. При принцип трябва да има. Мисля, че всичко избихме, така че... Чакай, това какво е? Хапчета! Езо е, GG. Не бойте, не се хапчета, дебели. Айде, чупи крак и всяко. Мора, питам бързо. Те, че... Защо фупасато ми падна? Аха, оправи се. Чай, пак пада. Чай. Ах ти лага. От 30 стана на 10, на 4. Аха, оправя се на 25.